Опитът на Апти да стигне до родителите си завърши в Преспите. Кутия е затворена. А те имат ли какво да ядат? Какво да правите и какво да имат да ядат къщите? А здравословното им състояние какво е, знаете? Всичко наред ли е с тях? Наред горе-долу бива сега. Главните пътища също приличаха на просеки, което отказа дори жандармерията да пътува. Непочистените пътища вбесиха и регионалният министър Лиляна Павлова, която се закани да има санкции и оставки. Очевидно фирмата не се е справила, но пък и нашия шефа на пътното и той очевидно е в издънка, така че всички ще бъдат санкционирани, някои може би уволнени. По разпореждане на министъра в Кърджали пристигна техника от цялата страна. Електроразпределителното дружество пък извади всички служители да отстраняват аварии. Много екипи са привлечени, както от Бургас, от Сливен, от Горна Оряховица, над 10 екипа, които сутринта в 6 часа след оперативката веднага стартираха отново по кризисните райони. Получаваме информация, че на всичките места се работи и в най-скоро време очакваме решение на проблема. А 25-годишна родилка от Кирковско роди момиченце, след като 5 часа пожарникарите пробиваха път в Преспите, за да я отведат в болница. Много добързо, които чистиха пътя, рязаха дървата, за да може да мине техниката, с която ме предвижиха. Много са им благодарни. Може би, ако се беше забавила още 2 часа, е възможно раждането да стане извън лечебното заведение. Следващите 2 дни са обявени за неучебни в цялата Кърджалийска област. По последна информация,